Здравейте, правя детски книжки за оцветяване с букви. Къде да ги продавам? Мнение за Амазон. Къде да ги продаваш? Аз бих ти казала Etsy. Всяко нещо, което се прави, не е просто произведено в Китай и препродадено, мястото за него по-доброто е Etsy. Амазон е най-големия маркетплейс в света, така че вероятно няма да сбъркаш, ако направиш профил и там. Просто трябва да знаеш, че вече е много силно конкурентен и е доста по-трудно да навлезеш. Ако тръгнеш в тази посока, има си конкретни обучения, през които трябва да минеш, за да си спестиш време, пари, главоболие, да постигнеш по-бързо успех. Ако аз бях на твое място, щях да се фокусирам в таргет родители, къде се намират те, какъв език говорят и щях да започна да създавам безплатно полезно съдържание за тях във всички социални мрежи, където мога да ги достигна. Защо би го направила? Защото това ще ми привлече аудиторията, а когато имаш аудитория, продукт се продава много по-лесно. В противен случай винаги се състезаваш на база цена и си в силно конкурентен пазар. Но с бранд си напред.